Здравейте! Здравейте! Днес сме Владо и Йосиф. 3 джимнита, караме към Драгоман, оттам в Чепан планина до връх Петровски кръст. Продължаваме! Вече сме в началото на черния път над Драгоман. Супер изглежда в началото. Сега тук ще се разкрият едни хубави гледки след малко. Ще има къде да снимаш отвън. Заек, видя ли го? Не. Притича на пътя. Един заек притича пред мен. Парзаля като тръгваш на камара. Странично е така тръгва. Отпред се вижда Параклиса, който е под върха. Трябваше да ви снимам как идвате. Нищо. Ще скачим до самия върхът. Значи Триона предния път акумулаторния реших да го оставя на сила да си върши работа. Цяла година го разкарвам с мен този Трион. И неудобно, отзад то не мога да закрепиш никакви. Да, и тогава много такова дърво. И тъпо бяхме, работа за Трион беше, аз го бях працел по живо поздрав. Викам за какво го разкарвам цяла година. И бяхме под билото отдолу, за съжаление. Тук не съм виждал по живота си, не съм се качвал до преди до София. Да, ма екстра гледка има, само времето е малко. И джимните има. И джимните има. Преместихме се към Улкорско и в момента сме по някакво интересно червено пътче. Не е черно, е червено. Приятно се кара, само че имам чувство, че ще има много хора тук. Изглежда ми като някаква туристическа дестинация, близо до София. Владо сега откъде ще реши да мине? Може би там
Сега ще разберем. Четири по 4 ли вкара? О, тук е много приятно. О, виж каква кола идва зад нас. Виж зад нас какво идва. Какво е, я? Голям. Оле, верно. Мицубиши ли? И не го видях това. Мисля, че Мицубиши. Не съм. Не. Това е друго. Ма не ми е ясно какво е. Дали е Опел? Много яко чупиш мостове. Супер е. Изпреварена. Не дей. Дай отдясно е добре. Ще слезна. Искаш ли помощ? Много, да. Много е високо. Аз си тук обръщам. Тук ми стори, че е най-широко. Спри! Не е изключила лъшния, малко бавните. Набавни ли са? Давай, ще минеш леко ляво. Мина. Давай. Давай натам и така завърши. Добре.
още малко. Добре, върнем се. Малко. Стига. Не дей. Ами тя тръгна. Давай, върти. Мина. Айде сега ще дойде, аз само че назад много да връщам. Но там леко, стига. Давай, така се добре. Давай. Добре, тук можеш ли да мина ли да местиш, защото аз спрях. Това трябва да се практикува. Трябва да може да завършиш на едната кърпичка и присядки. Не е загубено време. Малко връщам назад. Давай. Стига. Сега обаче да не закачи прочка. Няма. Добре, давай. Стига. Обръщай. Спокойно. Още можеш, стига. Минаваш, стига. Значи късата база е по-хубаво нещо. Давай, още малко, стига. Давай, екстра. Стига, дай един заден. Чак, давай, стига. Браво. Сега тук ще дай леко ляво, стига. Направо, давай, карай. Стръмно, така. Аз само че изчакам. Не, леко. Супер си! Имаш къде да стъпиш? Супер си! Добре си, дай леко 10. Идеален си. Перфект. Моля? Беше. Само 9 като спря. Дай сега 10 и излизаш. Да, към мене, извинявай. Добре си, супер. Това е край. Свърши. Беше си. Айде, най-сладката част. На здраве. Край, до нови срещи. Чао.